Ми, брат, кво става? Много мислех какво да направя за последен епизод за 2019 година. Мислех първо да правя анализ на всички събития от 2019 година, после да правя коментар на президентски речи и не знам си какво, обаче, тъй като според мен има дефицит на качествени хора в интернет пространството, реших да дам някакви съвети. Този клип абсолютно умишлено го заснемам, ей така, абсолютно небрежно, няма да направя никакъв монтаж и сега ще видите каква е разликата между това едно нещо да се монтира ден и половина, как за всички мои епизоди до сега и това да се монтира час и половина, както ще се монтира този епизод. Просто искам да спра да мисля за клипове за няколко дни и това ще го направя в момента, в който отида в Варна. Това се случва само след 2 дни. Прибирам се за коледните празници. И тъй като наистина 2019 година на мен ми даде нов смисъл в живота и въобще посока и намерих някаква идентичност с това, което правя, начин да се изразя, начин да срещна единомислещи хора с мен, начин да срещна хора, които не мислят като мен, което също ме кефи. И си мисля, че мога да дам няколко абсолютно небрежни съвети относно това какво трябва да направи един човек, ако иска пък да си направи канал. Аз съм на мнение, че много качествени хора могат да се изразят чрез тази платформа YouTube. На мен лично ми писна да гледам млади момчета, млади момичета, как в главата им е само някоя далавера, брат ми. В съзнанието е не как да работиш, как да не работиш или как да работиш по-малко от нужното, защото нищо не може да стане наред в мястото, където живеем, било то държавата, града, квартала, улицата или така нататък. Ако просто не се работи, няма как иначе. Та така, аз съм човек, който не гледа с страхопочитание незаконно за богателите, както правят, както казах, доста от хората, с които деля една страна, а гледам с страхопочитание тия хора да си сцепили задника от труд. Та така, моите лични съвети и нещата, към които аз се стремя, докато правя съдържание за YouTube, и много се надявам това да е от полза на някой, който иска да тръгне по едни такива стъпки. Най-важният съвет, който мога да ви дам от всичките 7, които съм си нахвърлял тук до мен, е това. Ти, млади ютубер, който искаш да стартираш още утре и да правиш контент и да те гледат хиляди, не гледай какво има в трендинга. Въобще да не ти пука, брат. Ама въобще, разбираш ли? Мога да дам пример с няколко канала, които да пуснат клип, в който пърдят 15 минути, ще влязат в трендинг, а аз мога да съм превел Война и мир от Толстой, братче, ама това да не влезе. Въобще трендинга в YouTube не трябва да ти е коректив за нищо. И не забравяй, млади ютубери, че винаги някак средата, платформата и хората, които те гледат, някак си просто ще искат, за да те гледат повече, ти малко да сваляш от вкуса си. Малко да поевтинееш, за да бъдеш по-гледан. Много е важно тук какви компромиси правиш и как си подреждаш нещата, защото ако изпростееш напълно, аз ти гарантирам, че ще гледат всички. Това ти го гарантирам. Ти колкото по-прост си, колкото си по-народен, колкото си по... как да кажа, от улицата, гамен ли, не знам си какво, ти толкова повече ще бъдеш гледан. И какво от това? Второто нещо, което отчитам и гледам да съблюдавам. Винаги е по-важно клипът да ти хареса на теб, така може да се хареса и на другите. Защото ако правиш нещо супер самоцелно, само за да го харесат другите, а ти не го харесваш, това ще си проличи веднага. Да, истината е, че някой път съм правил до сега такива компромиси с неща, които, да кажем, знам, че ще се харесат. А на мен не са ми били най-любимите, но цялата ми философия за развитието на един такъв YouTube канал е, за да може ти в крайна сметка да отправиш и някакво щогоде адекватно истинско послание, ти да можеш да завлечеш аудитория към канала си и с някои така по, как да кажа, комерциални клипове. На трето място бих казал, че е хубаво да не копирате, а да се вдъхновявате. Всички клипове някъде по света са правени. Няма нещо, което аз да съм измислил или някой друг от българските ютубъри да е измислил, ей така на момента. Някъде някой го е направил 300%. Та въпросът е, когато харесаш една идея, ти по някакъв начин да я доразвиеш и тя да стане твоя. Ето пример с 12 на попа. Има стотици клипове в интернет как хора си търсят гаджета в Tinder. Просто на мен ми хрумна да го комбинирам това с един face filter на face app и по този начин дори излезе цял лав. А това, ако го бях направил просто аз да си търся гадже, не знам колко ще да бъде интересно. Да не кажа никак. Четвърто правило. Не го
правете заради славата или разпознаваемостта. Да, тя ще дойде, но тя не може да ви е самоцел. Не е нужно. Особено в началото, когато започвате се случва, аз ви казвам от личния си опит. Примерно преди 5 месеца, когато нещата започнаха да се задвижват, ако ми се случи някъде тук, там е някой да ме разпознае, аз си казвам, опа, гледай сега какво. Първи, пък на следващия ден двама, а на следващия ден още един и си ги записвам такова в съзнанието. Днеска един, утре двама и така нататък. Примерно сега се случва по няколко пъти на ден. Обаче аз вече тези неща не ги броя. Ти привикваш, ти свикваш с този по-завишен интерес към теб. Това е абсолютно естествено, това става част от ежедневието ти. И когато един човек те разпознае, това може единствено да те стимулира и да те радва, но не може да бъде критерий за твой успех или за съдържанието, което правиш. Всеки втори бунак може да го разпознават по улицата. Ще викнат някой тапанар на някой реалити формат. Той е прост, тъп, неталантлив, мързелив, твърде голяма вероятност има и да е гей, след един месец е известен заради този реалити формат и почват да го разпознават. И какво от това? Това се опитвам да ви кажа, това не е фактор за качествата, които притежавате. Много е важно според мен на пето място да сложа и едно критично мислене. Един човек генерално да не бъде всеяден, било то в YouTube или не. Не може всичката информация, която идва към нас, ние да я приемаме некритично. Ми не! Не точно. Аз не мисля, че трябва да се прави евала на нещо, само защото някой друг му прави евала. А ти първо да помислиш, това струва ли си наистина вниманието, което му се отделя или не? Със сигурност тук някой ще изкоментира, о, пък ти направи веднъж еди как си, о, пък ти се снима в еди какъв си клип. Въобще няма да се обяснявам какво как съм направил. Тези хора, които ме гледат и ми вярват, те знаят защо, кога, какво съм направил. Другите, които търсят подвола теле или пък искат по някакъв начин да ме очернят и да ме зле поставят, супер, продължавайте, въобще не ме интересува. На шесто място бих казал, че е най-лесно ти да дадеш лош пример. Пробвай да дадеш добър. И нещо по-рано, което казах, за това как някои епизоди са ми така наречените мейнстрим, за да мога да привлека публика, а някои епизоди съм ги направил просто защото мисля, че така е правилно да се направи, а не защото това нещо ще се гледа. Примерно давам пример с епизод от преди месец и половина, където реших да направя епизод от това как отивам с Авери и изчистваме и пребоядисваме една беседка в едно село. Нищо работа не е като цяло, половин след обед отиде, направих си някакво влогче. Това съм го направил, защото за мен има абсолютен дефицит от такова съдържание в България. Или ако се прави такова съдържание, то е супер дволично и се прави от хора, които искат да си изчистят реномето заради нещо лошо, което са направили преди това. И на седмо място бих просто казал, човече, давай, просто като Шая Лабо. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Ако не се захванеш още утре, ако имаш някаква идея в съзнанието си, ти ще отложиш и за други ден и ще отлагаш вечно и така нататък. Как да стане? Как да стане? Ама няма друг вариант. Най-лесно е да цвилиш осъдително. В България нищо не става. Гати корупцията тук. Какво е това нещо? Тук успява само той, дето е в разкар. Тук нищо не може да направиш. Ми само да ви кажа, ето затова сме на този хал. Не знам някой от вас бил ли е в Турция, да кажем. Защото ние сме големи патриоти, нали, разбираш ли? Се смеем, нали, защото ние, тук в Европа, в България, пък Турция, Турция не е в Европейски съюз и не знам си какво. Това са едни от най-работливите хора на земята. Аз влизам в заведение в Истанбул преди една година и тези пичове не ме оставят да си тръгна докато и си избера маса. Влизам в заведението и един вече ме приканва да избера маса. Аз съм там с приятел и викам, дай, хубаво, ще тръгнем нагоре да видим някаква маса няма ли. Преди стълбите за втория етаж на заведението ми посочва друга маса. Това е втори човек. Викам, добре, дай сега на втория етаж съм си харесал нещо, там пък да... там го усещам. Качвам се, на втория етаж ме чака трети човек, който също ми сочи маса, където бих могъл да седна в заведението, след което слизам вече към първия етаж и само поглеждам с очи изхода на заведението, само го фокусирам и вече той е първия, който ме въвел в заведението, вече така с един широк жест ми показва някаква четвърта маса, на която мога да седна. Този кратък пример засвидетелства как просто ти, ако имаш пари и покупателна способност,
Ти си ценен за някого. Ето такъв работохолизъм ни липсва тук в България. Тук като влезеш в заведение, те първо няма да те забележат много често. Да трябва да махаш и така нататък, защото просто е ни пука, защото не ни се занимава. Защото дори не искаме да си изкараме бакшиш от този клиент, не искаме да го обслужим добре, а предпочитаме да отидем на въсени при него и да свършим работата и после да се приберем с двойно по-малко пари, защото ни мързи да се усмихнем, мързи ни да направим добро, мързи ни да сме пичове, мързи ни да сме учтиви. А за Китай просто няма да говоря, защото пък и там съм ходил, в Пекин, съм виждал с очите си как лятно време строителите спят на пътя. Буквално, на строежа е так, зарязва си примерно лопатата и ляга е там на тротуара, нещо по-мекичко си намира, спи и сутринта почва резко. Няма човек, тук всичкото е едно такова протакане, ако може да свършим една работа за 3 дни вместо за един и да ни платят за 3, перфектно. Че така всичкото това ви го изговорих, защото мисля, че ако не ти се работи, въобще не трябва и да пробваш да правиш YouTube канал. Има примери, които с по-малко труд постигат също доста гледания, но там говорим също и за дългосрочен труд в продължение на години. И като цяло тези хора могат да си разчитат на аудиторията и на вече придобития талант, докато ти ако започваш от 0 сабскрайбъри, ще се бачка човек. Ми добре, успешна 2020, пичове. Искрено благодаря на всички хора, с които сме в един отбор и които ме подкрепят, разбира се. Благодаря и на тези, които не ме подкрепят. Те винаги ще са там. Каквото и да направиш, винаги ще ги има. Че така, хора, няма да ви лъжа, моят труд те първа започва. Много бачкане ще предстои през новия сезон. Това ви го обещавам и ви го гарантирам. Пускайте печат обещано, ако искате под 6 клипа месечно, просто няма как да падна. И така, време е за почивка. Тази почивка е възможна именно защото този епизод е направен без толкова много усилия от към графични монтажи, мемета и така нататък. Благодаря ви за разбирането. И така, млади ютубъри, грабвайте камерата, идвайте да правим контент и да оставим на страна как опитваме храна за 24 часа. А пък моят труд, чай, сега ще ви покажа. Толкова с бред! Мерси за вниманието, човече, смело, давай!